Ние все още нямаме това, което искаме, силен глас в света, единен глас в света. И затова и гласът на Европа не се чува достатъчно много на световната сцена. Европа е най-големия доставчик или така донор на помощ за развитие, на хуманитарна помощ. Ние се притичваме винаги на помощ, където има нужда за катастрофи, които са създадени от човешка ръка или пък природни катастрофи. Но когато става въпрос за решаване на конфликти, гласът на Европа като че ли не е толкова силен, колкото отделния глас, примерно на германския външен министър или на министъра на външните работи на Великобритания, и да не говорим, разбира се, за Съединените щати и за другите глобални играчи. Това трябва да се промени. Ако искаме да бъдем като Европейски съюз приети сериозно и нашия глас да тежи, то ние трябва да дадем възможност на върховния представител, като казвам, ние страните членки, да дадат възможност на върховния представител да заяви единна европейска позиция, която да не бъде след един или два дни променена от някои от столиците в страните членки.